Това е сградата Щатхале в Гота, Германия, мястото, където преди 100 години една група вярващи се е събрала за първата сесия на Генералната конференция на адвентистите от седмия ден реформаторско движение. Когато изучаваме нашата църковна история, трябва да внимаваме да не гледаме на миналото от позицията на днешното време и да не се опитваме да сравняваме произхода си с този на други религиозни движения, докато се опитваме да определим основателя, датата и мястото на нашето зараждане. Църквата ни не е основана от човек. Пионерите на реформаторското движение не са били харизматични лидери с нови тълкувания на писанията. Това са били обикновени хора, пожелали да останат верни на своята съвест. Появата на реформаторското движение е бил отговорът на неколцина верни люде, защитили истината въпреки цената, която е трябвало да платят. Това е мястото, където преди 100 години е била направена тази снимка. Започнах да правя проучване като проект и така, как да намеря мястото, погледнах в документите, с които разполагах и открих ето този материал. Това е протоколът от Генералната конференция от 1925 година с датата и някои подписи. И още един откъс от доклада от 1925 година, който можете да намерите и в книгата на Бълбах. Вниманието ми беше привлечено от този надпис тук. Изглеждаше нещо като She's House. Сега, въпросът е как да сме сигурни, че изписването е било правилно. Докато пътувах с влака, се порових още в интернет и намерих уебсайт с едно списание на реформаторското движение от онова време. Той информираше, че конференцията на Немската уния ще се проведе на това същото място, т.е. She's House, като е посочен и адрес. Но сега се появи друг проблем, защото адресът сега е различен. И така отидох и намерих указателя с всички адреси на магазините и къщите. И потърсих къде е къщата She's House с адреса, който беше в списанието Съботен страж. Архива на региона показа, че изписването на адреса е било правилно. Мястото по онова време, както и сега се използва като музикална зала, конгресна зала и прочие, мисля, че можем да сме сигурни, че това е мястото. По онова време в цяла Европа е имало сформирани 4 унии. От 14 до 20 юли 1925 година 18 делегати са се срещнали тук в Гота. Те представлявали 4000 реформатори от различните европейски народи. На тази среща били взети важни решения. Първо били са представени принципите на нашата вяра. Това е документът, обобщаващ нашите основни вярвания. Резолюция 10 от протокола на тази сесия гласи: принципите на адвентистите от седмия ден реформаторско движение, които бяха представени на Генералната конференция, бяха приети след внимателно обмислене и обсъждане. Брат Ото Велп е бил избран за президент, а брат Вили Маас за секретар. До юли 1925 година съботните библейски уроци и списанията за молитвената седмица започнали да се публикуват в отделните страни. От тази сесия нататък те се издавали от Генералната конференция. И така, 100 години реформаторско движение означава и 100 години съботно-училищни уроци. Историята на уроците за съботното училище за нас също бе изпълнена с трудности. Беше трудно, защото съветското правителство не можеше да толерира, че църквата ни беше активна. Но ние получавахме съботните уроци от братята от Генералната конференция. Предаваха ни ги по всякакъв начин, понякога през Чехословакия, понякога през Унгария. И тук в Украйна братята и сестрите ги превеждаха и разпространяваха. В началото уроците се пишеха на ръка, но тъй като имаше само по едно копие на местна църква, семействата взимаха книжката от онези, които вече я бяха копирали за себе си. И тогава, през 1971-72 година, братята ни донесоха пишеща машина.
На различните места сестрите отпечатваха уроците. Ние също печатахме уроци в нашия дом. Бог ни закриляше и ни благослови в това дело. Основният проблем беше, че трябваше да транспортираме хартия за копиране, печатарска хартия и пишещата машина. Това означаваше, че в багажника трябваше да съберем 70 кг ролка хартия, куфара с копирната хартия и пишещата машина. Уговорихме се къде да отнесем всичко това за печат. За нас беше едно невероятно преживяване как Бог ни опази по пътя. Бяхме оплашени, а по-възрастните братя ни казаха да не казваме на никого за това. Защото мен така или иначе често ме викаха в КГБ на разпит и те искаха да се доберат до информация, но не можаха. Когато тръгвахме, за да отнесем всичко на уреченото място, един от по-възрастните братя запита какво ще стане, ако ни спрат. Ние се помолихме и потеглихме, въпреки че бяхме спирани 3 пъти, пристигнахме благополучно, защото Бог ни закриляше и ни помагаше. Заключихме се в къщата, така че никой да не ни види, но хората все пак научиха. Всички бяха любопитни кой печаташе уроците. Един ден братята ни предупредиха, че ще претърсват къщата. Ние опаковахме пишещата машина в пластмасова опаковка, поставихме я в една торба и я заровихме, така че никой да не може да я намери. Аз шофирах в полунощ с уроците. Бях ги скрил под седалката и нямаше нищо в пътническия салон, нито в багажника. Бях спрян на КПП-то в 1 часа през нощта. Капитанът каза на сержанта да провери колата. Той погледна в пътническия салон, но не намери нищо. Аз бях малко уплашен, защото сержанта беше млад и кой знае къде можеше да провери. Той погледна в багажника, но не намери нищо. Аз отидох до КПП-то да си взема книжката, защото я бях дал за проверка. Капитана ме попита дали не бих закарал 2 от колегите му до съседното село. Отговорих, че ще ги закарам. Влязоха те в колата и казаха, че седалката нещо е много твърда. Рекох им, че пружините са счупени и съм я натъпкал с разни парцали там. Всъщност бях поставил уроците вътре в седалката, но те нищо не заподозряха и благодарение Богу номера мина. По-късно дойде свободата и нещата се успокоиха. Вече можехме да се развиваме и да вършим Божието дело. След Генералната конференция тук, в Гота, църквата бе регистрирана през 1929 година. И тъй като работата беше съсредоточена в Европа, ръководството започна да прави планове за достигане до други места по света. Но нещо се промени на световна сцена, което прекъсна целия план на ранната църква. Нацизмът дойде на власт в Германия. Czy nas słyszycie? To nasz ostatni komunikat. Dziś oddziały niemieckie wkroczyły do Warszawy. Третият райх е смятал, че реформаторското движение е заплаха и регистрацията ни е била анулирана на 11 май 1936 година, т.е. само 7 години след официалното ни регистриране. След тази забрана да бъдеш реформатор в Германия вече станало незаконно. Документът, подписан от президента на републиката, заявявал, че реформаторското движение представлява опасност за държавата и за немския народ. Указът гласял, че сектата адвентисти от 7-я ден реформаторско движение е разпусната и забранена на цялата територия на федерацията. Собствеността е, че ще бъде конфискувана. Последователите на това движение отказват да изпълняват военна служба и да отдават поздрав на германците. Те публично заявяват, че нямат държава, понеже са международно ориентирани и считат всички хора за братя. Тъй като отношението на сектата предизвиква смущения, разпадането й е необходимо за защита на народа и държавата.
След забраната на църквата през 1936 година, реформаторите били подложени на арести и глоби. Цели църкви били изправени на съд и осъждани колективно в процеси с продължителност не повече от 45 минути. Ако семейство провеждало вечерни служби у дома си, е могло да бъде лишено от свобода за период от 6 седмици. Хитлер дошъл на власт. Църквата ни била затворена, разпусната. Животът на Хан Селман е доста интересен, понеже той бил роден в Германия. Той е бил в Генералната конференция. Бил е само на 43 години. Бил е арестуван и умира в концентрационен лагер. Престъплението му според обвинителния акт било посещение на членове, извършване на кръщения, на светопричастие и събиране на десятъци и приноси. Пастор Хан Селман умира в концентрационен лагер през 1942 година от задушаване, след като отказал да работи в събота. И той не е бил единственият. Член на църквата във Франкфурт, който участвал в Господната вечеря, бил глобен в размер на една месечна заплата. Присъдите за лишаване от свобода варирали от 1 месец до 2 години. От момента, в който член на реформаторското движение бил осъден в тези съдилища, се считал, че той има криминално досие. Децата били отнемани от родителите им и настанявани в нацистки семейства. Има сведения, че тези деца са претърпявали насилие. Мутър Пийц е доста интересен, защото е бил много млад. Бил е арестуван веднъж, бил е изпратен в Аушвиц за няколко седмици, излязал оттам, но после бил призован в армията. Той не искал да се включи в армията и бил убит, а е нямал още 20 години. Списъкът с мъчениците на реформаторското движение е доста обширен. Сред тях бил Алфред Мюнх. Той умрял от глад в концентрационен лагер през 1945 година. Виктор Паха, разстрелян през есента на 1943 година. Антон Гругер, изправен пред военен съд в Берлин и през 1943 година осъден на смърт поради отказ по съвест от военна служба. Роберто Фрайер, хвърлен в затвора и убит през 1940 година. Леандър Цренер, разстрелян на 9 август 1941 година в Бранденбург на Хавел. Франц Херман, на 70 години, безследно изчезнал в затвора Бреслау. Вили Тауман, разстрелян през 1941 година в Ораниенбургския трудов концентрационен лагер. Соломон Садовски, разстрелян на 35 години от СС през 1940 година. Мария Маринчих умира на 5, 10 и 8 години в концентрационния лагер Аушвиц на 25 ноември 1942 година. Ранахер, осъден на смърт от военния съвет. Ернесто Кьорнер, убит като мъченик през 1944 година в концентрационния лагер Заксенхаузен. Доктор Алфредо Цайс умира в концентрационния лагер в Заксенхаузен през 1940 година. Йозеф Блази, измъчван до смърт в концентрационния лагер Маутхаузен, където умира през 1943. Около 37% от всички християни, убити от нацистите, са били реформатори. Когато погледнем всички мъченици на реформаторското движение, особено младите хора, които са загинали, те са умрели само защото са знаели кой е Исус, знаели са истината и не са искали да се продадат, за да имат още няколко години лесен живот в този свят. В продължение на едно десетилетие не е имало никакви конферентни събирания, нямало е съботни училища, открити църковни служби, нямало е младежки събирания, мисионерски училища или работещи клиники. В продължение на 10 години членовете на реформаторското движение търпели гонения, но те никога не престанали да споделят Евангелието. Дори в затвора проповядвали с думи, когато им се отдавал шанс, или свидетелствали с тяхното решение да пострадат, но да останат верни на вярата си. След приключване на войната, нашите братя и сестри в Германия се събрали на 2 конференции в рамките на една и съща година. Каква радост е било да могат да се съберат отново заедно като братя и сестри в Господа на свобода, след 10 години на потисничество. Когато скръбта приключва, следва радост. Генерални конференции и лагерни срещи са формирали наследство, което е оставило следи в нашата история.
Тези събития са изпълнени с свещена музика и възхвала към Бога, които се явяват неразделна част от нашите събирания. Много обичам музиката. Бях кръстен в реформаторското движение на 13 февруари 1948 година. Един от факторите, които изиграха роля, беше една песен, един химн в хорово изпълнение, който разби моите предразсъдъци. Ето защо вярвам, че някои химни, когато се пеят добре, имат силата да убеждават. Аз лично работих година и половина по песнарката на реформаторското движение. Бях си поставил за цел, преди да завърша мандата си като президент на Генералната конференция, песнарката да бъде публикувана. И с Божията благодат постигнах тази цел. Erem ifampitantana miarady iray fosy saina fanay ifankaty iray ain iray vatsy isaraka saraty sisole fazavar italikyality Tena bebe kuku caritadi zai masu wavianete so cacciare veli fu Напредъкът на Евангелието в Бразилия и по света е тясно свързан с подготовката и обучението на нашите младежи в мисионските училища. Тоест, работата по образованието по един забележителен начин подкрепя растежа на делото както тук, така и по света. Мисионското обучение е от основно значение, защото то осигурява много мисионери, които да служат в полетата. На втората сесия на Генерална конференция вече се е обмисляло обучението на млади хора да бъдат работници, които да бъдат разпратени по други държави за известяване на последното предупреждение. През 1931 година Съветът на Генералната конференция започнал да работи по откриването на мисионско училище и това станало на 1 април 1932 година. През 1948 година на петата сесия на Генералната конференция се взело едно много сериозно и тържествено решение, че в Бразилия трябва да има училище с високи стандарти за обучение на младите хора, което да ги подготви за работата в Божието дело по спасението на души. И така, на 21 февруари 1954 година мисионското училище било открито. То продължава да съществува в Бразилия от тогава. Първоначално е било в Сао Пауло, а после се преместило в град Бразилия. По-късно се преместило тук, в широкия район на Куритиба, където се намира и до днес. Едно от нещата, за които бях загрижен, беше, че трябва да имаме в Съединените щати училище, водено на английски език, така че да има и англоговорящи мисионери, които да отидат по света. То можеше да е малко в началото, но с времето щеше да се развие. Днес имаме пастори, които са се обучавали в това училище.
Тук започна моята опитност с реформаторското движение. Спомням си го много добре. Бях на 16 години, постъпих в мисионското училище и веднага започнах да мисионирам, но все още не бях член. Отидох в Гуяния и се присъединих към колпортьорите там. Брат Карлос аз пристигна, за да посети колпортьорите. Той запита: Дави, все още ли не си член на църквата? Казах: не. Той ме пита: как така? Отвърнах: ами защото още никой не ме е кръстил. Тогава ме пита: а имаш ли някакви съмнения? Отвърнах: не, нямам изобщо никакви съмнения. И той рече: тогава нека планираме кръщението ти. И на 4 ноември 1961 година бях кръстен в Гуяния от брат Франциско Девай. Надеждата, която обединява администрацията и учителите, е, че тази институция ще промени живота на младите хора. И не само това, но че те ще бъдат полезни и в църквата, и в проповядването на Евангелието. И че наученото по време на престоя им в мисионското училище може да се използва за растежа на църквата. Така делото ще се придвижи напред и много души ще бъдат облагодетелствани чрез работата на младежите, преминаващи през мисионското училище. Така че и учителите, и обучаващите се имат желание и надежда, че тези ученици ще бъдат успешни в проповядването на Евангелието и в спечелването на души за Христос. Евангелизирането продължава чрез творчески и новаторски начини за достигане на земните краища с надеждата и с променящата живота сила на благовестието. Как мога да проповядвам Евангелието на хора, които наистина са толкова притеснени за техния стомах? Установихме, че често семействата имаха само максимум по 2 хранения с ориз на ден, само ориз. И дори си казахме как можем да споделим Евангелието с някого, който е с празен стомах. Какво състояние на ума ще има този човек, за да го приеме? Ще бъде ли в състояние да разбере точно какво иска Бог да му предаде? Спомних си за много мисионери, които са били загрижени за решаването на най-крещящия проблем на хората, да успокоят малко глада си, да удовлетворят своята нужда от храна. Започнахме проекти, насочени към органично земеделие. Почувствахме, че ще бъде благословение за тях да знаят как да си направят градина, в която да отглеждат плодове и зеленчуци, за да ги продават на пазара. Така биха си подобрили финансовото положение. Хората имат нужда да се чувстват обичани, обгрижвани и след това е толкова лесно да им благовествате. Когато те усетят, че идвате с намерението да им помогнете, да им протегнете ръка и правите това безкорисно, те приемат. Не бива да започваме с «Хайде сега, ела в моята църква». Не би трябвало това да бъде посланието на Евангелието. Евангелието трябва да бъде споделено по един много простичък начин, чрез малки жестове. И за мен това е практическото Евангелие. Няма ограничение за полезността на човек, който поставя егото си на страна и дава пространство на Светия Дух да работи в живота му и живее живот изцяло посветен на Бога. Често не е нужно да отивате много далеч, за да мисионирате. Имаше един случай, която дълбоко ни затрогна. Беше в Австралия, там имаше 2 сестри, които вече бяха доста на възраст. И те казаха: може сега как можем да помогнем, ние не можем вече да ходим. И така, какво решиха те да направят? Продадоха ненужни неща от дома си, разни картини, порцелан, вази. Беше невероятно. Набраха сума от... над 3000 австралийски долара. За нас това беше нещо наистина трогателно и ни помогна да осъзнаем, че Бог винаги несъмнено държи нещата под контрол.
Започнаха да се разпространяват слухове наоколо, че сме сатанисти и хората не трябвало да приемат дори брошурите. Децата обаче са много отворени, не като възрастните. Знаете, че възрастните имат определени стереотипи, с които са възпитани. Умовете им са установени върху определени неща и не е лесно да променим мисленето им. И така осъзнахме, че най-лесното е да работим с децата. Започнахме да мисионираме в селото, канихме деца да дойдат и да се покланят на Бога с нас. Първото семе, което посяхме, беше съботното училище. В този район адвентизмът никога не е съществувал. Но ние чрез начина на изпълнение на музиката и песните ги впечатлихме. То беше нещо съвсем ново за тях. Хората ни казваха, тази музика е различна, харесваше им. Тъй, че не бива да подценяваме нашата музика и да се опитваме да я размием. Тя е идеална каквата е. Искам да насърча младите, израснали в църквата. Може би си мислите, че това е просто една песен. Вие може да я подценявате, но за други хора, които я чуват за първи път, тя може да се окаже ценна като злато. Предизвикателството, което наистина срещнахме в общността, е, че те не знаеха за съботата. Беше им много странно. Какво е това събота? При децата беше обратно. Те бяха толкова развълнувани, че започнаха да се подканят едни други да идват на поклонение с нас. Наистина им харесваше да бъдат заедно на църква. И така, ключът на нашата работа бяха заниманията ни с малките деца. Една събота бяхме в църквата и тогава дойде един стар човек с две малки момчета. През цялото време на службата той стоеше на колене, не искаше да сяда. След това ни каза, че иска тези деца да се присъединят към църквата. Човекът реално каза: давам тези деца на вас. Моля ви, погрижете се за тях. Той дойде само веднъж и остави децата си. Те продължават и до днес да бъдат в църквата. Едното от момчетата вече е полеви президент и е ръкоположен за старейшина, а другото е библейски работник. Знаете ли, днес работата е нараснала толкова много, вече имаме 3 клона. Единият е църквата в Нумби, която е на пътя към националния парк Крюгер. Той е обект от националното наследство. Нашата църква се намира на хвърля и камък от портата на парка. Така че, ако ви се случи да посещавате националния парк Крюгер, не забравяйте, че в съседство имаме църква. Проектът е инициатива, която провежда евангелизиране чрез изкуствата. В този проект аз представям Доня Хамила Гелис, която желае да сподели Божиего Слово от друг ъгъл. Провеждаме теоретичен и практически семинар, по време на който родителите и децата имат възможността да укрепят своите емоционални връзки. Съдържанието на семинара, сценарият, използва един традиционен диалект от региона Бояка, за да разказваме по един простичък начин и да комуникираме и взаимодействаме с участниците. Разказът е изграден върху свидетелствата и Божието Слово. Използваме този проект като начин за справяне с различни психосоциални проблеми. Желанието ни е да допринесем поне малко за възстановяването на социалната тъкан на общността, която е засегната от загубата на морални стойности и на познаването на Божието Слово. Основната ни цел е да укрепим семействата. Имахме възможност да повлияем върху различни групи от населението. Работили сме с целия образователен сектор, университети, с училища от частния и обществения сектор, както и с бизнес сектора. Имали сме и възможност да работим с населението в нашите изправителни заведения и с тези, които са напуснали домовете си по причина на насилие, сексуални работници и ЛГБТ общността. Можем да говорим открито и свободно
свободно каквото знаем от Божието Слово. Преди да започнем семинара, ние молим за Божието напътствие и за присъствието на Неговия дух. Докато работим, ставаме свидетели как Господ докосва сърца, прави чувствителни бащите и майките към важността от изграждането и оформянето на характера на техните собствени деца. Колко е важно възпитанието чрез личния пример. Или ставаме свидетели как съпруг иска от жена си прошка за лошото му поведение. Много често обръщаме внимание на въпроса за домашното насилие. Много участници са предизвикани да преосмислят отношението си и своето поведение. Виждаме семейства да се помиряват и това е много удовлетворяващо за нас, както и интереса им да продължат да получават консултации. Имаме възможност да предложим библейския курс «Дом и семейство» и след семинарите има множество заинтересовани хора, защото родителите искат да получат наставления как да бъдат по-ефективни като родители, така че в края на практическия семинар те получават по-персонализирана консултация. На тези семинари се дължи оказването на това въздействие и пробуждането на това осъзнаване. Днес имаме читателски клуб, в който се събираме всяка седмица, индивидуално или групово, и изучаваме вдъхновени книги, като например Копнежът на вековете, която в момента изучаваме. Анализираме я в дълбочина. И това е повлияло на живота на много хора. Господ ни е дал разнообразие от таланти, дарби и умения. Считам, че ключът се крие в желанието. Желанието да споделите с други благовестието, да разкажете на другите колко велики са нещата, които Бог е направил в нашия живот. Така че, ако сме вкусили и сме се насладили на Божията любов, вярвам, че няма да има граници за споделяне на Евангелието. Цялостната грижа, която съчетава лечението на тялото, ума и душата, е важна част от историята на реформаторското движение. След падането на комунистическата политическа система в Румъния през 1989 година, братята от нашата църква искаха да донесат информация за болните в Румъния. Желанието им беше хората да оздравяват. След личната опитност на изцеление, чрез прости природни средства и чрез промени в начина на живот, братята решиха да основат институцията Еден в Бреаза, Румъния, център за природна и превантивна медицина. По време на пандемията от COVID бяхме принудени да затворим институцията, но Бог я поддържаше. Той е този, който командва тук. Евангелието не е само една философска информация, но то се явява лечение за много хора. При това те не само биват лекувани за кратък период, но да бъдат изцелени за вечността. Един пациент от родния ми град след престоя си от около 2 седмици ми каза: „Господине, никога не съм чувал, нито виждал нещо подобно в живота си, каквото срещнах тук във вашия санаториум. Ние искаме за нашите пациенти да получат изцеление за вечността, а не само за този свят.“ По време на мандата ми търсихме усилено място, което би било най-подходящо за централа на Генералната конференция. И накрая осигурихме подходящото място, където днес се намира нашето седалище, в Роanoke, Съединените щати. И аз помогнах да изчистим хръсталаците, както се казва. Тук беше прорасло като гора. Хората помогнаха и всяка страна, според нейните възможности, предостави подкрепа за реализиране на строежа на седалището на Генералната конференция.
Когато през 2020 година дойде COVID, беше специално време за нас, защото бяхме планирали да навлезем в поне 5 нови държави през новия мандат от 5 години, който току-що бяхме започнали. После дойде карантината и аз бях наистина притеснен за църквата. Казах си как ще мисионираме сега, как ще навлезем в тези нови 5 страни, които си бяхме поставили за цел. И аз бях толкова тревожен. Свързах се с финансовия съвет на Генералната конференция и разговарях с касиера. Казах му: моля те, събери съвета по финансите. Трябва да намалим някои разходи. И планирахме намаление на разходи. Служителите към Генералната конференция бяха готови да дарят част от заплатите си, църквата да може да оцелее през тази криза. Но Бог е толкова добър. Когато първото 3-месечие приключи, аз попитах касиера как е финансовото състояние на Генералната конференция. И той каза: знаеш ли, Господ ни е благословил. Това беше най-доброто 3-месечие в историята на Генералната конференция, откакто аз съм касиер. Ние прославихме Господа и той каза: не съм намалял заплатите на служителите, защото нямаше нужда. И така, мина второто 3-месечие и аз му звъннах отново и той каза: знаеш ли, това 3-месечие беше по-добро и от предишното. И с 2 думи, Господ толкова много ни благослови през тези години, а ние мислехме, че ще бъдат сериозна криза. Успяхме да завършим голямата сграда на образователния център към Генералната конференция. Изплатихме и дългове, които имахме. И Господ така ни благослови, че 5 държави, в които планирахме да навлезем, станаха всъщност 15. При приключване на 5 години бяхме достигнали 15 нови държави, където до тогава не е стъпвало реформаторското движение. И така разбрах, че Господ ни казваше: това е моята църква и аз я ръководя. Кризата няма значение. Ако аз искам да се отворят вратите, мога да го направя. Така че просто продължавайте да ми се доверявате. Отново и отново нашите братя и сестри са се изправили пред предизвикателства, когато са избирали да отстояват вярата си. Войната представи значителни изпитания в началото на реформаторското движение и това продължава и 100 години по-късно. За съжаление, вече повече от 3 години в Украйна се води война. И ситуацията сега, след 4-та година от този конфликт, се е влошила, защото още повече хора биват мобилизирани в армията. 2 от нашите библейски работници и 3 от редовите членове вече са в обучителните центрове и военните поделения. Те са задържани там, въпреки че никой от тях не е приел да положи военна клетва, никой от тях не е хванал оръжие. Въпреки всичко, с Божията помощ църквата в Украйна живее и работи. И в такова трудно военно време ние помагаме на хората, които са изселени от районите на бойните действия. Възстановяваме къщи, повредени от войната, доколкото е по силите ни, и с помощта на много спонсори. Всеки ден помагаме на хората в помощния център и на други места. Ние събираме бежанци и провеждаме служби с тях там, като се опитваме да им говорим не само за материалните неща, но и за вечните, духовните. И всеки на своето си място се опитва да направи нещо, така че това зло, това бедствие, което ни сполетя, да приключи възможно най-скоро. Разбира се, това ни кара да се молим още повече и не само за мир, за който постоянно се молим, но и за нашето духовно състояние, защото тези събития показват, че остава малко време. Това не е нещо неочаквано и ново за нас, защото вече се е случвало в историята на реформаторското движение в Украйна и във всички тези територии. Тук в ръцете ми е една книга, която описва стотици житейски истории на хора, които са вярвали в Господа и са го следвали. Те са страдали по време на Първата и на Втората световни войни, поради факта, че са искали да останат верни на Господа. Днес е дошло времето, когато по-младите хора ще трябва да оцелеят в тези изпитания. Господ да ни помогне. Единствената ни надежда е в Господа. В Библията откриваме в Битие
три основни институции – бракът, първоначалната диета и съботата. Исаия 58 глава казва, че Божите люди в последните дни ще бъдат реформатори. И духът на пророчеството заявява, че в последното време всяка институция трябва да бъде възстановена. Следователно, една от основните мисии на Божия народ, освен евангелизирането, е да възстановим тези институции, а именно да възстановим брака на подобаващото му се място, да възстановим първоначалната диета и съботата. Така че да бъдеш реформатор ще рече, че си някой, който реформира. Последното дело на Божия народ е да разкрие Божията любов всред братята и сестрите и всред семействата. Реформаторското движение не бе изградено с човешки сили. Господ е този, който е ръководил църквата през тези 100 години. Нека помним това. Никога не губете от поглед нашата самоличност като църква, като народ, когото Бог е избрал да държи истината в любов, да поддържаме библейските принципи и да покажем на света, че се подготвяме да живеем с Христос в един свят по-добър от този. Нека станем и засветим. Нека бъдем истински реформатори, а не само сянка на онова, което Бог ни е призовал да бъдем. Нашата църква може официално да е започнала съществуването си тук в Гота, но нейното дело продължава чрез всеки един от нас.